нещо в цвят. Да! В днешното видео ще ви разкажем нещо шокиращо. Искаш да разбереш какво е то? Остани с мен до края на видеото. Искаш ли изненада в розов цвят? Да. Или пък в синьо? Да. Или в така прочутият и известен напоследък цвят мока? Да. Или пък в така прочутият цвят шанфъстък? Да. А какво ще кажеш за черклазено? Чудесно звучи. Или да допълним с един аксесуар? Чудесна комбинация. А какво ще кажеш за тази прекрасна ръчно изработена кантичка от 50, съчетана като допълнение с допълнителен аксесуар, лесен ластик с крънчи за коса? Страхотно! Ето тук вече ме изненада. А ти искаш ли още свежи предложения? Да. Тогава няма как да пропуснем това светло-зелено. Харесва ли ти? Страхотно е. А какво ще кажеш за тъмно-зелено с сребърни нишки? Една страхотна комбинация. А какво ще кажеш за сиво с сребърни нишки? Би се съчетал добре с много визии. Или, дай да помисля, с какво мога да те затрудня? Например, с бежево и сребърни нишки. О, това е толкова лесно съчетано за почти всяка визия. Тогава заповядай. В момента имаме 9 налични цвята. Очаквайте поне още 9, а защо не и още 15 нови цвята? А знаете ли кое е най-хубавото? Че когато видите цветовете на ластиците, ако ви хареса някой цвят, който си търсите да комбинирате с ваше облекло, може да изработим за същия цвят и фанта по ваш модел или по избор от нашите налични модели. Ако все още се чудиш защо гледаш още това видео, аз ще ти подскажа. Защото ти имаш привилегията да видиш първи новите ластици на Rose Handmade. Защото до момента никъде не са показвани. И знаеш ли кое е най-хубавото про тези ластици? Ще са щадящи косата, не заплитат, не скубят косата, меки са на допир, а най-хубавото е, че те са ръчно изработени, плетени на една кука. Може би много пъти ти се е случвало да избереш някаква дреха за ежедневието или за официален повод и да имаш нужда да си вържеш косата или да направиш някаква прическа, но не можеш да попаднеш на подходящия аксесуар, ластик за коса, който би ти отивал на визията и стила ти. Може би сега е момента да се спреш на ръчно плетените с кръмчета Rose Handmade Bags, които са изработени в безброй много цветове. Няма как да не оцелиш цвета, който ти е необходим. Ако ти споменах, имаш привилегията да видиш първи ластиците Rose Handmade, не само, но ти имаш привилегията да видиш новото лого на Rose Handmade Accessories. И само ще ти загадна нещо много малко и бегло. Наближава есента, а с нея още много изненади, които сме подготвили. Спирам до тук. Ако си нетърпелив, ето виж едното от скрънчетата. Прави да се абонираш за канала ни, както и да ни последваш в социалните мрежи, за които оставяме QR код. Довиждане и до нови срещи в света на ръчната изработка. Здравейте! В днешното видео ще ви разкажем нещо шокиращо. Дай пак.
Ако искаш да разбереш... Искаш ли изненада в розов цвят? Да! Искаш ли изненада в розов цвят? Да! Страхотно! Тук вече ме изненада. А ти